Здравейте, приятели, аз съм Богдан 97. И тук съм просто за да ви кажа, че тук днеска си играем с Redstone. И... What the fuck? What the fuck is shit? Oh. Fuck my life. Не, 8 FPS. Fuck no! Fuck no. Ко беше тоя монстър? Fuck no! Fuck! What the fuck? Абе, ти къв си е? Ай, ти къв си е? Ай, ДАНЧО! Ти ба майка! Йо, идиот! На 2 фпс съм, брат! Аз съм на 3! Fuck you! Имаме... Има редстон точно във въздуха. Гейкъв кратер направи! Мале! Но си топ! Мале сървъра заби... Ти беше братан. Сървъра умря! Аз съм лош в него. Fucking shit! И това вече се каза брутално нещо. You dick! Не, ти не сна нарочно го направихме. Ама ге ти, ти радва. Да, театър да правим. Ти гледаш ли ма какво правиш? А ти къде си? Още си там го? Да, още си там го. Тук има някаква пещера. Дете експлодира. Кога ще свърши тинчето? А, като крашен сервер. Нали? Аз ти съм. На минимапа виж колко тинти има. 23 256 блок. Гърбери сме и повече също. Май умря. Май сервера умря. Гърмели сме повече. Няма дай реплей с Redstone Torch. Не бе, не дей. Не дей, Данчев. Защо махни всичко по тинти? Да напиша Undo. Ще бъгне още повече. Undo 1 милион. О май fucking god, не. Чакам сервер. Да пукне. Аз казвам, че едни 1000 блока още да са гръмнали. Сървъра гори. Много ясно. Още ли гърме? Да! Що? Питам. О, видях тестата пред мене си. Я, ти къде си? А, да. Чак, пред тебе ли съм, бе? Бях пред тебе преди 5 минути, брато. Аз сега чак сега виждам. Лол. Ама на 7 FPS съм, не, сега кой искаш? Сетна го на D. Ти смятай, че от 100 FPS падна, от 106 паднах на 9. А, 16. Ко направи, бе, брат? Ами, тинтото гръмна. До някъде. Да. Ти сигурно ще гърми 3 години. Той е нищо в сравнение с той, което направихме в предишния сървър. Най-първия сървър. О, шит. Там помниш ли, де целия спаун го сетнахме на TNT? Там, де си взривих дъното. Не, да, там, де, тук, де си взривих хубавото дъно. Не, човек, тя на Марио къщата беше някаква огромна, ти казвам. 100 на 100 ли, колко бях ти на... А, не, той е пирамидата, той е пирамидата. Той беше в още последващия сървър. Да, значи, бе, помня газ. Някакво човек, абсолютно всичко. Направо селекнах някакъв огромен район. Ама ти казвам огромен. Аре, крашна сървъра ти беше.